Продължаваме напред с Гиги, Дер Гиги. Караш ме да искам да разбера биткоин. Има ли някакъв много лесен начин, по който би ми препоръчал да разбера биткоин? И Дер Гиги веднага отговаря с не. И това е, няма. И той вика, извинявам се, по някакъв начин обиден ли беше въпроса? И Дер Гиги му отговаря с не бе, въобще не е обиден. Просто ми се ще да имаше лесен начин, по който да схванеш биткоин, но няма. Просто няма. Разбирате ли какъв проблем? Няма лесен начин, по който да се схване биткоин. Пипа толкова много неща, толкова много сфери на познанието, че за да можеш да го схванеш, трябва да се потрудиш. Буквално трябва като мини курс да изкараш по всичките тези теми. Сещам се във Facebook акаунта ми, обаче сега да не го търся. Точно това показвам, че има един пост, който се казва, че биткоин ще те научи на всичко, което не знаеш. За пари, за история, за макроекономика, за геополитика, за електродобив и електросравняване, за IT, за дистрибутирани такива системи и така нататък. Толкова много неща, философия, гейм теории, толкова много неща пипа. И няма лесен начин. Няма лесен начин. И съответно други ги казва, мисля, че заради това е толкова такова, че не е толкова важен въпроса защо, ами how, по какъв начин. Които двете могат да бъдат обяснени лесно. И в това видео, нали, се обяснява биткоин и защо имаме нужда от него и по какъв начин, нали, той може да ни бъде полезен. Няма да го пускам видеото, 5-минутно е, изгледах го. Известно видео е, в което той, постали сме го в Дискорд, в Фейсбук страницата, където се коментира за това какво става, ако нямаш децентрализирани пари, във всеки един момент могат да спрат банковата сметка. Дайте една тази, какво ще направя. Ще го копирам това видео и ще го постна сега във Фейсбук страницата ни. Фейсбук групата ни. Горе ще препоръчам, като е Фейсбук групата ни, Фейсбук групата. Така, значи, ако имате приятели, които не са, не одобряват биткоин. Одобряват ли се пише? Не одобряват биткоин. Но знаят английски клип. Пратете им този клип. 5 минути се обяснява защо е по-добре обяснява защо е по-добре да имаме, защо е по-добре свят, в който имаме биткоин от такъв, който нямаме.